Виж го къде отиде, виж къде се спауна! Оу, оу, ей! Остава е! Ужас! Ей, Данчо! Чуваш ли ме, бе, човек? Казах Иванчо! Ето го бе! Тука е! Алърчето! What the fuck? Остава тука, бе! Аз съм на пета позиция. След малко ще отира на 6 сигурно. Добре, не знам, но аз не те чувам, не знам каква е причината. Защото Skype е пълен боклука и затова е причината. То че боклука, ма. What? Мале, то мотора ще ми угасне, бе. Само да кажа игра... Ужас! Ох, защо се хвърля играча ми, бе? Живота ми... А, човек, ти добавя пълни шипни. Не, накрая! Добре, взе го тъпът. Ужас, аз чупих това. Мале, аз колко съм назад, лошо ми става. Не, бе! Ей! Добре, бе. Мал мотор, половин час набира. GTA, не ми върви с 60 FPS, ще откача! Ах, да си имам тъпия компютър! А на мен какво ми е? С 30 FPS сигурно. What? О, направих на трета позиция, браво, бе! Аз съм на четвърта, как? Ми аз го направих скопчето. Какво скопче, бе? От първия път. Къде скокче има, бе? What? Ей, не можах да се превъртя, бе. Ехе, абе, това направо, кой го прави от това състезание, бе? О, малко ора! Втора позиция! Кво? Кво? Чекпоинт изпустах. Айде да ти! Бързо. Пичове, не знам как става това за... Ей, лей! Шесет играта. До пич леко така технично прелетя. А, стига да е по дяволите. Тък му ги настигнах сега. Дано имам пак нещо трудно, защото... Добре, тук време за преднина, тук е време за преднина! Газ! Аре бе, мотор, не назад, бе! Добре, еми, монстър е на първо, аз съм на второ. Аз съм на четвърта позиция. Аз бях на последна! О, къде бе? Леле, мале. Не, то и аз бях на втора позиция, ама шанс. Аз такъв гледам и не вярвам на очите си как станах на второ място. Не, това го филнах там, дето влизахме в тези. Аз филнах 1000 пъти между другото. Добре, обаче моят мотор им чуш, че е много бавен. Виж това как дръп... Ужас! Не. Това направо ме остави в историята, о, моят мотор е просто... Много добър. Пълен не! Бух. Разкарай се! Аз ще бъда първи! Аз ще бъда! Ей, тюфте! Разкарай се от пътя ми! Съжалявам. Ей, аз това изобщо не го видях. Абе брат, разкарай се, аз ще бъда първи, бе! Абе! Аре, сбутате се там, паднете, че... Сбутахме се! Разкарай го тука! Айде мързи тебе! Не! Това е точно последното! Не дей! Разкарай се от пътя ми! Не! Мръсно!
Не, май завърших на четвърта. Как бе, аз съм на четвърта. Значи, как бе, значи съм на трета. Маляко ми е откраднал. Аааа, за бога, защо? Така. Абе, уж това трябваше да бъде с втори на усета. Тука сега ще се гърмим и ще става мазано. Дай ми оръжието, дай ми оръжието. Не! Ах, баща! Само да нова имам от момента и тики бомб. Аз имам... А, ето ги. Имам някакви. Петър Чубрат. А, имам проксимите майн, yes. Монстъре! Ела тука, бро! Пазете се от проксимите майн. Come here, little friend! Come here! Чуваш ли ме? Пази се от проксимите майна, човек. Е, опитвам се да се паза. Yes! Добре, това на къде? Ау, ау. Не! Николайчо! Николайчо ме гръмна! А! С бомба съм! Какво става с камерата? Абе... О! Не го ли... Добре, направих го. Абе, как се гърмеше това ракетите, бе? С кое копче? А? Чакай малко, не знам. Леле, е тука, е тука си брал лайката. А! Бяло това на къде? Как изпуснах тръпия чекпоинт, бе? Само дано не отгоре. Само дано не отгоре. Кое е чекпоинта ли, бе? Да. Ами, чакай, не знам за кое говориш. Аз съм много зел обаче. Опитах се да направя... I believe I can fly! Ооо, палма! О, о, о! Добре, добре, задържах се някакво и аз не знам как. Хубавото, че все още съм вече на втора позиция, но това е хубавото, защото можех да съм на пета, например. Защото направих... Опа, за малко да фил... Опа, на първа позиция, добре. Стой, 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 стой! Човек, аз ако знаех как се стреляше това, би трябвало да... да беше с джема, не става, бе. Ще я взимам буст и бях да... ще да съм на финиша вече. Тука някой ще се набумка! Опа, те ми спричиха проксимите си. Тука някой ще се нагърми добре. Не! Не го... По принцип аз нямам късмет, обаче тук ми върза. Охо, човек, аз ви превъртях, бе. Не съм ми превъртял, де, оп. Химна на България, моля! Леле, мале, направи го! Как, как, този, този те на мен е стигнал, бе? Амено! Четвърто място! Квакари! Оп, ето го финиша! Умри, бе! Айде! Ева тука ти твоята семка! Мамет! Мишенце! Пата ще те взям, ще те схрускам направо, ще те срина, ей! Ах ти сине майчин! Брат! Ще те изрива, ако трябва няма да завърши, ще те изрива! Ела тука, ела тука! Ох, ей, то... Какво ме взривяваш, бе, кончо? Плиз, ай, най-накрая! Няко черна? Върши? Е.
1000 бита, what the fuck? Забавам! За брат ми 1000 бита, за мен тогава трябва 3000. За мен 1000 бита. Господ. Ооо, браво. Той не заслужава и един. Виждаш ли, на мен хората ми дават повече от теб. Ах, кой ги е слаб от тяпър, си бити майнове! Е така, който завърши на първа позиция. О, я. Поре не съм като монстъра на девета. Спри, бе! Човека, спука ми ушите направо. О, я. До тук са, мерси, бро. Ти днес даде много, така че... Няма нужда от повече. Някой е зад мен, Мишо. Ще те смиша аз тебе. Тука сега, гледай да го направиш това нещо. Дали само а, да няма бомба. Ти човек това го прескочи направо, бе. Ако видиш как аз го направих. Що тука си Миша? Сега ще го видиш. И какво правиш ти, бе? Айде, бе. Ужас. Не! Не! О, я. Душата ми! Спрете се, бе, животни!